Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща и техните отговори. Радостин Георгиев пита доколко Валтери Ботас загуби битката с Хамилтън след отличното начало на сезона и причините довели до това. Значи, аз не мисля, че Валтери в крайна сметка напълно вече е загубил битката с Льюис Хамилтън. Много амбициозно започна наистина финландския пилот годината. Показа отлична скорост в Австралия, борбеност в следващите няколко състезания. Общо взето, личеше, че е абсолютно решен да направи всичко възможно, за да се бори с Льюис за спечелване на титлата. Още повече, че сезона започна много удобно, много добре за отбора на Мерцедес. Това, което според мен в последствие му попречи, така в следващата група състезания, отново бе свързано на първо място с неговия характер, който той не успя да преодолее себе си, да бъде достатъчно твърд и категоричен в двубоите с Льюис, нещо, което видяхме в част от състезанията. Просто според мен лоялността, доброто възпитание, погледа към света, всички тези неща може би правят на Валтери така една в момента не особено добра услуга, защото в крайна сметка той се огъна на няколко пъти в хода на състезанията. Когато си срещу Льюис и се огънеш, просто губиш, нямаш никакъв друг шанс. От друга страна си мисля, че категорично нямаше добър шанс в една най-малка част отново, не като миналата година, но пак нещата не се развиха добре за него в част от квалификациите. Нещо, което е свързано в най-малка степен обаче с работата на отбора, с избора на позиция в хода на квалификациите. Мисля, че най-веднъж говорихме за това по време на състезанията. И той не успя да реализира скоростта, която имаше в част от квалификациите. Особено важно, примерно, това беше в Монте Карло, където той реално можеше да е 30-ти по-бързо от това, което показа. Да вземе пол позишън, там нещата се развиваха по съвсем друг начин. Но позицията, която имаше на пистата при излизането на края, не беше добра и не беше само веднъж подобен случай. Така че, както обикновено, тази съвкупност от пропуснати възможности, пропусната възможност, примерно, да се качи на подиума в Германия, да вземе изключително важни точки, пропуснати възможности, плюс не съвсем, как да кажа, прецизни решения от страна на отбора и на хората, с които той работи. И в крайна сметка едното води до другото. Намалява още дори самоувереността му тогава, когато нещата не се получават и виждаме, че губи в преките двубои. Лично за мен някакси тази година изглежда доста разочароваща за Валтери. Дори по-разочароваща от миналата година, в която той наистина не спечели нито едно състезание, но имаше по-добър шанс в някои от тях. Имаше, как да кажа, проблясъци. Някакси личеше, че все още, нали, след два сезона в Мерцедес, но се интегрира добре, всичко започваше да работи по-добре. Той стана по-добър пилот, както самия каза в края на сезона. И тази година трябваше най-после нещата да се затворят, да се получат, но отново не се случва. Така че си мисля, че това, което виждаме като резултати от него, не бива да бъде изненада, ако той в крайна сметка този път вече бъде освободен, защото получи няколко шанса, не успя да ги използва по една или поради друга причина, и в Формула 1 света е абсолютно безцеремонен, тъй че ще бъде, предполагам, освободен, ако това не се случи съвсем скоро, ще бъде заменен с Естебан Окон, защото Естебан също чака и той трябва да изяви таланта си, характера си и да видим в крайна сметка какво ще е решението. Не е лесно за Мерцедес, но от друга страна Валтери показа стабилност, сигурност и примерно един негов трансфер в Рено би бил много интересен и напълно възможен, защото Рено се нуждаят както до сега с Хюлкенберг и
Дани Рик, да запазят една динамика, едно развитие. И аз не бих си изненадал при една подобна размяна, но всичко това е, как да кажа, чиста спекулация. Няма нищо сигурно в подобна прогноза. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.